Златко, хитваш ли ги? Да, не знам, сега ще видим. Като почнат да се движат. Това ще видим, да. Значи, като са на едно място, само глави, нали? Не, нямат шанс! Добре, това е важното. Хилл тим. А, пушей, искаш? Пушей, да си тия глокове, не, не мисля. Пате, ти си тролиш, Бартле. Ние сме на една граната живот там. Але ще ръжби, бе. Ръжби. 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 Златко ме е демотивира. Тия глокове. Ес, кво? Дропни ми един дигъл и отварям ато. Ет! И отварям. Ще отворя черепа с този дигъл. А, то няма никой. Бате, един човек беше на пъли, бе. What do you mean, бе? Пеги, че съм на едно бате. Е, бат си е бил. Good job, good job, my friend. Отворочка, бе? Отваряме мид, бати. И махеш отворене на Windows с Нигъл, човек, какво става. Аз даже тук не знам как се плашва. Да! Толкова съм играл тази игра, че знам кой ще става. Да? Мака не умирай, бе. Е, това е. Сега ще дойдеш, защото да. Аз съм фул, блин. Да, има един шот. Дед? На шорт. Давай, давай. О, бате се бута в мене, зашибам турже, да не умре, бе, братле! Мушин шо. Ба, бай, да шо ти. Да, стой жив. А, много за. Найс. Далече. Найс. Нищо. Тут двама останаха. План тази цели, да знаеш. Планка се риси зад бус. От чорти да го чух. Изогах. Найс, Ванка, бе! Ейс, братле, what? Някой да ме спре, братле! Holy shit, най-добре! Ще ме вакбаднат ли? Ще ме вакбаднат ли? Да, да, да. Wait for vac. Window, window, беше. Пат се стига, бе, човек! Заткни си от! Найс, не! Не, човек! Не, човек! Не! Убих ли го този? Преднахте ли, бе? Да, бе, човек! Треднах, бе! В CS! В CS трайна ли, бе, човек? Ти какво, бе? Не мога поверам. Беха му нареден, човек. Да, човек, бах ти тайминга, беше това, holy shit. Мале, защото ги разсеяхме на палас. Да, да, actually. Добре, мамка, добре. Бате. Бро, бе, Зотко. Трима ли убива? Оп, оп. Добро е си с джито. Е, джито. Шорт. Да се покажа ли? Не, не, не. Но конектор го е. Вау. Бате, можеш да го заколя. Фак! Голям си трол. Да, човек, можеш да го изчакам да скочим. Па, те да искаш ли, джи? Зотко, траше смолк. Зотко, ти си от... Имаш и смолк, бе, те дам. Идаме. До мен, до мен, до мен, до мен. На шорт. Ти дам. Банка за малко да те убие, човек. Видях, бастер ми късал паш.
Е, това е. Помни. И дарви на степ. Бетни му. Сладко моля те, трябва да го оцелеш това вата. Да, не се показва човек. И това е. Аси! Аси, спади! Виж какво отстрана бомбата вата, е ненормални. Това е нормални. Вах му майката човек, защо така... Скри се, моля те, Ванка, моля те, скри се, той знае къде си. Скри се, той знае къде си. Не бе човек, това не вижда. Има марки точно. Скри се, скри се. Това е читера, да знаеш. Абе, стой бе! Играй време, играй време човек. Бе, колко си сил. А, така... А, браво. Браво, браво бе, Ване бе, let's fucking go бе! Outplayed! Вау. Мате, не вдига акциите, че може да е без хакове. Къде са? Би-би-би-би-би. Пак му майката, че! Няма, не, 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 не. Това не е равно, че бе. Бате, аре бе, човек! Майка ти шеба! То Дарвин мене стреля бе, човек! Това е на малко. Нямам да... Не, на бето са където няма никой бе. Андър, андър, андър! Мале е шитон! Един на сайта уби наша. One is B. На сайта ли? Някъде. Братленце, имате ли бе? Лоши! Това спра хакует. Бате, тоя с бомбата ли е хакера бе, човек? Той вече... Не! Не, някой видя ли бе това? Той троли, той троли. Не, човек! Видя ли бе това? Видях го последната секунда, гледах Дарвин, бат. Бате, никакъв шанс, човек. Трябва да го запазиш. Деди. Разби, разби. Това не е истина. Бата още не е. Бата не е. Добихме и това. Не, ти с какво правиш тук, бе? Отко! Това беше шанса ми, бате. Как са фрашвам? Бате, те да като някакъв фрост на гваза.
Като някакъв тип украинец. Отгоре, отгоре, някой да ми се качи. Идвам. На малко е, браво. Масакър. На малко е май, на бе. Мале, нашия кук е без ръка. Мале, нашия кук е без ръка. Нищо е зладко, са не го е губил. Айде! Как Златко това не го е губил? 100% win rate. 100% situation win rate? Да. Ма не уйдем по един да. Мале как те знам! Мале как те знам! Мале! Изчукс, човек! Е, вчера един е тука се крича като мале мръсен пъх, бате. И ме уби, няма да се повтори никога повече това нещо. Лошия имаше оръжие и пикна с пистолет. Някой видя ли? Братле, много флашки, че. Ти го убили, бе? Да, зад това е. Плант ми. Банка, братле. А, добре. Мислиш, че те ме убиха. Average damage per round му е 21, забележи, под името ти долу. Адер, това ли е, бе? Да, average damage. Така, чули какво е Адер, бе? Да, разбрах. Ние мислихме, че е за принос на играча. Което пак е същото, да? Ти си от... Ба, ти не че, бе! Какво хрито, бе? Не чувам никой нато. На аса обаче май. Watch out here, watch out here. 1B. Да, на B, на B, на B. 2B, 2B, 1B. Добре, изгъл, един ще ме изгъл. Дали са ротейтнали? Майстер ротейтен. Тук е бомба, банка. Май. Или. Още един. Бомбата, бомбата е Б, все още. Се взема бомба. Бате, трябваше да ги заколя, човек, майко, и четиримата човек бях зад тях. Ти га троли беше заколиш, ние това не мога спечелим, бе, бате. Калашът, нека искали, не.